Да гледате ли кокошка? Гледай как се пели. Ама тази пълун ли? Това е момичето пълун, а момчето виж колко е красиво. И това е момче. Оказва, мамо себе си. Мама, това ли е момче? Това е момче с голяма кълпашка. Еми видя, че и женската не е обръща внимание, прибрал това. Серия. Да го върваме с тези. Женски няма опашка такава красива. А женски има ли опашка? Женски, нали виждаш колко има опашка? Къде отивай го е? Виж колко е къс. Мама, аз съм две момчета. Танцува на женски, танцува да се чути колко е силно. Вижте колко съм силен, един има не за мъж, другия не му обръща внимание.